Равнището на безработицата в Старозагорска област през март е 9,3%, което е с 1,7% по-ниско от средното за страната и с 1% пункта по-малко от това за февруари. Регистрираните безработни в областта са 13 791 души, което е с около 1000 по-малко в сравнение с предходния месец. Тези данни съобщи на пресконференция директорът на дирекция Бюро по труда Панайот Донев. Регистрираните безработни в дирекция Бюро по труда през месец март също намаляват. Общия брой на регистрираните е 4741, като равнището на безработицата е 6 на 100 и намалява спрямо преходния период с 0,2 процентни пункта. Спрямо февруар 2015 година безработните са намалели с 146. С 7,9 на 100 нарастват новорегистрираните безработни, които се разпределят последният начин. 594 през март на 552 преходния февруари. В отчетния месец са обявени 393 работни места, като на първичния пазар са 364 или с 26,4 на 100 повече от заявените през месец февруари. Частният сектор е заявил 238, 60% и 6. Делът му нараства от 54 на 100 през февруари до 60% и 6 за отчетния период. Община Казанлък остава водач в класацията за най-ниска безработица с 5,5%, следвана от община Стара Загора 5,9%. С най-високо ниво продължава да бъде община Николаево, където хората без работа са вече 70,3%. Продължава тенденцията жените без образование и квалификация да са най-многобройната група сред безработните, следвани от младежи до 29 години. Безработните в община Стара Загора през март са 4618, което е с 269 по-малко с предходния месец. В община Опан регистрираните безработни са 123 души или с 11 души повече от миналия месец. Общо 393 са обявените свободни работни места на пазара на труда.